В ярък коралов риф живееше Бубу, весела рибка, която обичаше да плува с приятелката си Лулу. Един ден голяма вълна дойде и отнесе Лулу далеч от рифа. Бубу беше много тъжна. Бубу реши, че трябва да намери Лулу, колкото и опасно да е пътуването. Тя беше лоялна приятелка. Първо Бубу срещна Чичо Октопод, който живееше в голяма раковина. Той изглеждаше много мъдър. „Трябва да намеря Лулу“, каза Бубу. Чичо Октопод се усмихна и предложи да помогне с пипалата си. Заедно те търсиха Лулу. Чичо Октопод оглеждаше с многото си очи, а Бубу плуваше бързо. Преминаха покрай светещи медузи и странни скали. Бубу не се отказваше, защото беше лоялна. Най-накрая видяха Лулу. Тя беше сама, но в безопасност, скрита в малка пещера. Бубу и Лулу се прегърнаха щастливо. Чичо Октопод се усмихна. „Винаги помагай на приятелите си!“ Заедно те се върнаха в рифа, знаейки, че лоялността е най-голямото съкровище.